Здравейте, мили хора, и добре дошли в подкаста Бъди осъзнат. Това е пространство за споделяне на въздействащи лични истории за живот в своята сила, с присъствие и осъзнатост. Тук посрещам личности, които създават стойност и служат за светъл пример. Говорим си открито за нещата такива каквито са, понякога през смях, понякога през сълзи. Аз съм вашия домакин, Лаура Славов, и за мен е чест, че сте тук. Приятно слушане или гледане. Днешната ми гостенка е Сандра Занева. Сандра е изследовател на връзката между тялото, психиката и космоса. Тя съчетава йога и психотерапевтична работа с астрология за по-дълбоко себепознание и автентичност. В своя път Сандра не се страхува да влиза в неизвестното и често избира предизвикателствата като двигател на личната трансформация. Работата е насочена към това хората да се върнат към тялото си и към истинските си чувства, смелостта да живеят съзнателно. Вярва, че когато се свържем с себе си на всички нива, физическо, емоционално и духовно, тогава започваме истински да живеем пълноценно. За мен беше огромно удоволствие да си поговорим с Сандра. С нея се запознахме на обучение, всъщност по Somatic Experience миналата година. И аз продължих да я следя в социалните мрежи, където тя дава изключително много съдържание. Сандра също така организира ретрити, преподава йога и прави лични индивидуални консултации по астрология. Така че се надявам много да ви допадне този разговор и темите, които изследваме. Ако имате за мен обратна връзка или искате да споделите, винаги ще се радвам да се свържете с мен на lauraslавов@gmail.com. Също така, ако имате идеи за гости, които мога да поканя, или сюжети и теми, които можем да обсъждаме. Също така малък момент за анонс. От 29 до 31 май организирам моя ежегоден ретрит "Пътят на сърцето". Ако усетите, че в момента е момента, в който искате да дадете на сърцето си пълна свобода да бъде и да се свържете с неговите желания и копнежи, то заповядайте в Chill House, местенцето, което развивам вече 10 години заедно с моя партньор Асен Величков. В тишината на пробуждащата се пролетна природа ще изследваме през различни практики, като йога, медитация, mindfulness, пеене, танци, рисуване, всичките аспекти на това какво всъщност искате в момента и да съберете силите, енергията и мотивацията да последвате пътя на сърцето си. За мен това е единствения възможен път, който избрах още преди 10 години и нямам търпение да го споделя с вас. В момента е активна цената за ранно записване, така че ако имате въпроси или имате нужда от повече информация, не се притеснявайте да се свършите с мен. Ще оставя линк към събитието във Facebook в Show Notes. И ви оставам с това. Приятно слушане, мили хора, и надявам се до нови срещи. Намасте! Здравей, Сандра, и добре дошла в подкаста Бъди осъзнат. Много ти благодаря, че прие поканата да бъдеш мой гост. Здравей, Лаура! Аз ти благодаря, че ме покани и се радвам, че съм тук. За тези хора, които не те познават или не те познават така добре, може да се представиш с твои думи коя е Сандра и какво правиш и защо го правиш? Позната съм най-вече чрез профила си в Инстаграм, астрологията и йогата, отскоро и психотерапията. Занимавам се с йога от 10 години, с астрология мисля, че откакто се помня, откакто станах съзнателна. Но всъщност почнах да работя с астрологията доста по-късно. Как те откри астрологията? Защото казваш, че откакто сте съзнателна от дете? Да, от дете, реално. Абсолютно от дете. Даже спомням, че исках да се запиша на един курс, който ми отказаха, защото бях непълнолетна. И всички мислеха, че това е някакво временно влечение, че е някаква глупост, обаче в крайна сметка си остана дълго във времето. И двете неща са всъщност нещо, което не ми е омръзвало във времето и успя да се развие и да се превърне в професия, така че аз съм една от щастливките, които смятат, че не са работили нито един ден в живота си, което мога да кажа, че съм благословена за това нещо. Всичко, което правя, го обичам безкрайно, вдъхновявам и не спирам да съм любопитна. То постоянно вади нови неща, постоянно има някакви неща, които разбирам, още съм ги знаела, те се преплитат по нови начини и най-хубавото е, че това ме среща с много хубави хора. Смея да твърдя, че даже това е едно много сериозно отсяване на по-добрата част. Така че мога да заповядат всички на йога, да видят
коя е тази по-добра част, защото наистина това е показател, че си съзнателен, че искаш да работиш върху себе си, че търсиш обяснение, че търсиш смисъл на нещата. Като може би астрологията за някои хора, които не са запознати или са скептични, ще си кажат, нали, какви са тия глупости, ама не знаят какъв е моят подход. Защото аз бях един от тези хора, нали. Аз имам йогата, сега не мога и други неща, нали, да разбирам и да се интересувам. И много дълги години гледах астрологията, така се много на ум, нали, защото все пак майка ми е лекар. И нали, съм свикнала от малка с по-така точните, нали, неща, науки, въпреки че астрологията е много точна наука, нали, въобще не ме разбери погрешно. Не можеш нищо да ме обидиш, да се притесни. Аз съм чувала всичко. Но ето така, последните години покрай Креми, с която работим заедно в Chill House. Аз я познавам. Астролог, тя те познава. И така покрай нея започнах много интересни неща да научавам и много се разчупвам в тая посока. Така че ми е изключително интересно на мен всичко, което и ти пускаш като материали и видеа, информация, което е супер много. Но знаеш какво ми е интересно? Винаги, като дете, всъщност каза, че се срещнал с астрология, после минаваш и по конвенционалния път, училище, университет и така нататък, или директно започваш да си се занимаваш само с това, което ти е страстта? Аз съм завършила архитектура. Да. Нито един ден в живота си не съм работила това. Дори не тръгнах да пробвам. До такава степен знаех, че не е моето. Просто защото се седеше на компютър постоянно. Аз имах нужда от движение. И тогава се появи всъщност йогата. Как я откри? Так му завършвах архитектура и се притесних какво ще правя с живота си, нали? Как ще изкарвам пари, това го мраза, не искам да го правя, то ме потиска. И единственото, което правих тогава и ме палеше, беше йогата. Ходих си в едно клубче, насилствено бях заведена и там бях много скептична, между другото. Майка ми, понеже аз бях дива и щастлива, каза: на йога, моля ти се, много ще ти хареса. Майката те е заведена на йога? Да. Вау. И то със зор. Аз си мислех, че това са някакви хипита, скучно, тъпо, там не знам на колко, 20 години, какво да ми е в акъла. Обаче решавам, айде ще отида. Така ме предизвика това нещо. Такива пози, такива неща, защото и майка ми е така по-дива и активна. Не ме заведе на медитация, което щях да кажа едно време каква е тази тъпотия. Заведе ме на неща, които физически ме предизвикаха. И всъщност моят път към йога не почна по някакъв духовен начин да кажеш. Той почна с предизвикателство. Тоест от нещо, което изобщо не беше уж толкова стойностно и смислено, обаче накрая се разгърна. Така че всяко нещо си има своя смисъл. Независимо как тръгваш към нещо и какъв е подходът, той после се разгръща по някакъв начин. Да. И съм наистина много благодарна. Какво ме попита? Аз се отклоних май. Не попитахте как се срещна с йога и ти ми отговори, че чрез майка ти, което де-факто майка ти била първият ти учител по някакъв начин. Да, тя обича да го натяква, затова го споменавам, нали, аз заради нея съм това, което съм, ако се чудиш и така. Все пак те са ни родили. Да. И така постепенно започнах да се занимавам по-сериозно. Почнах да си поставям предизвикателства, които бяха прекалени. Решавах за един месец ще направя шпагат. Аз бях дърво, аз не съм гъвкава по природа. Ти спортувала ли си при живота си преди йога? Спортувала съм, не йога. Аз съм по тия, нали, по-активните спортове, тенис, нещо рязко, нали, да има адреналин. Че си имала някаква двигателна култура. Имам двигателна култура, по принцип ми се отдава. Така че това беше плюс. Но гъвкавостта и търпението, абсурд. Той сега се личи, аз съм много темпераментна. Тя и моята йога е малко по-тежка, да кажем, чисто физически, но пак е с идеята да стигнеш пък след това до покой, за да си чуеш вътрешния глас. И си помислих, точно тогава, като завършвах, нали, как ми се иска да завърша един курс за йога инструктори, то е щанга йога. Нямаше в моя клуб тогава. Една седмица след това се появи курс. Ни дойдоха от... Ти си го изманифестира. От Русе, Българската щанга йога академия. Ти аз при нея? Ирина Бачварова. Ага. Да. И направиха курс. Викам, ето го. Винаги, между другото, така съм усещала някакви неща, които трябва да се случат, сякаш се случват много лесно, така с един клик. И това стана така. Всички бяха йога инструктори вече в тая група и аз, понеже съм, нали, състезателна, не мога да изоставам.
Някои не го завършиха даже, което беше добър показател, че не е просто да даваш едни пари. Аз така се бях надъхала, че завърших съдействата с специална похвала. Обаче, това естествено костваше много травми, защото не се спирах, не почивах и това ми е бил проблем в годините, докато не се окрутя, нали, вече. И не намеря в последствие и други стилове. Защото след това минахме към винясата, тя е по-модерна, по-плавна. Щангата винаги ми остава любимия стил, защото е и класически, и много концентрация има в него, много силно присъствие, много повече си усещаш тялото. Всеки път усещаш надграждане, правейки едно и също, усещаш тялото си по различен начин. Между другото, щангата е страхотна практика за някой, който има проблем с това да му е скучно. Защото тя реално наистина е едно и също всеки път. Жестока дисциплина се изгражда. Така те предизвиква по различен начин да го И физическия прогрес е нещо, което просто не мога повярваш как е възможно толкова да си видоизменяш тялото. Едно от най-големите плюсове може би е, че станах физически много устойчива на заболявания. Аз бях една клоща, болнава, зимата през седмица се разболявах. Това нещо, нали, само за това дори си заслужава да ходиш. Да кажем, не се вълнуваш от духовната страна и, нали, са ти глупости. Това, защото някои хора все още има такива, които го смятат и са скептични. Още има мъже, които си мислят, че това е за жени. Ама да кажем, че ще попаднат на... И то по-гъвкави, нали? Да. Така че има ги митовете. Впоследствие се появи и кундалини, което вече ми гръмна ми мозък с това. И там пък как го срещнах. Аз продължавам да си разказвам, но ти ме спирай. Да, мен е интересно. Аз, защото ти разгледах на Инстаграм, имаше хайлайтс от ретрити, видях, че преподаваш и кундалини по време на ретритите, нещо такова. Да, частично. Смесвам по-скоро някакви неща, но не съм завършила курс за кундалини инструктор, но доста съм практикувала във времето. Кундалини започнах пак много скептично, но бях в едно емоционално състояние, което беше много ниско. И просто едно такова неиздържане, не мога да съм повече в това нещо. И се чух какво да правя. И цъкам, не знам как ми попадна в YouTube. Quick, кундалини, 20 минути, не знам си какво. Гледам някой ръкомаха, видам каква е тази тъпотия. Отчаяна съм, разбираш ли, всичко ще направя. Правя тази практика, супер интензивно дишане, активно, с много движения, които изглеждат елементарни, от които ти се реве обаче. И не веднага, може би 1 час след това, се чувствах като все едно нещо ми просветна, разбираш ли? То ми се промени всичко, от все едно магия стана. Викам, какво се случи, каква е тази практика? И от тогава, след такъв гигантски, грандиозен ефект, като видях как ми се промени вътрешното състояние, когато не ми се живееше едва ли не, айде, може да преувеличавам, но тежко беше. И после попаднах и на една друга инструкторка, Руми Чолакова се казва, която сега за съжаление не живее много в България, но като е тук се наслаждавам на нейните практики. Хем съвремен, защото кундалинието е пак малко специфично. Там с едни бради, с едни бели дрехи, много изглежда като секта на пръв поглед. Аз към всичко съм била скептична, към което съм тръгвала, обаче съм опитвала и съм търсила да видя как ще ми се отрази. Защото в крайна сметка това е важното и после като се потопиш, виждаш. Защото тя беше много съвременна от една страна и в същото време те потапя в дълбокото. Без да се чувстваш неловко, без да ти е странно, когато, нали, си малко нали, дръпнат от тия неща и като не ги познаваш. Така че с йога това е основното, което наистина мисля, че ще остане завинаги в живота ми. Какво искаш да предадеш на хората, които... Това не ми е въпросът, между другото, но сами хрумна, които идват на твоя йога клас? Като усещане или като... Най-важното, към което ги насочваме, дъха. И в двете, и в кундалини, и в винясата, и в аштангата. Това е ключа към всичко. Иначе тази йога е само физическа практика. Когато включиш дъха си, това се превръща в активна медитация, регулира се нервната система. Ти вече си в баланс, ти си центриран. Имаш присъствие, имаш после по-добра ориентация за реалността, можеш да виждаш, не си само в главата си, където може да се случват всякакви измишлотини. Истината ти е в тялото, където е несъзнатото и то често ни тласка в някакви посоки и когато се свържем с него, всъщност можем да го допуснем, да го усетим и да сме по-добре след това в деня си.
Така че това е най-ключовото. Равномерния, бавен дъх по време на самата практика пак има същия ефект, както това активното дишане при кундалини. Те затова се връщат хората, затова става като едва ли не зависимост в един момент. И такъв момент има, където малко хора търсят спасение в това нещо, което пак не е окей, но зависи от настройката. То всъщност това иска да те питам, това е един от въпросите ми, нали, свързани с астрологията, какво казва за човек наталната му карта. Това малко, нали, като обяснение за хората, които не знаят какво е това натална карта. И другото е как така може човек да използва астрологията без да бяга от лична отговорност? Тънък е момента. Доста е тънък. Аз никога не съм задълбавала до такава степен, че да гледам всеки ден какви са аспектите, каква е луната, за да определя какви да са ми действията и изборите. Астрологията е символична наука и нейният смисъл е първо да усетиш себе си, после евентуално да видиш интерпретацията, свързана с планетарните влияния и да видиш дали си в синхрон, да видиш дали това, което е като интерпретация, съответства с начина, по който се чувстваш. Това е като една насока. Най-малкото дори да наблюдаваш, да не разбираш от астрология, но знаеш кога е новолуние, знаеш кога е пълнолуние. Нали, тия цикли, те не са случайни. Женският цикъл най-малкото, нали, отливи, приливи, това. Да наблюдаеш какво се случва в тия моменти. Особено пък при жените пълнолунието е нещо, което по-силно се усеща. Това е момента, в който има насищане на много енергия, която често е натрупана. Дали гняв, дали тъга, сълзи преглътнати и тогава ескалират нещата. Затова е добре на пълнолуния да сме по-съзнателни, да се позатворим и да видим коя е тази тема, която изпъква на преден момент. Не всяко пълнолуние ще е нещо, кой знае какво естествено. Но ако се оцелите някаква конкретна тема, това пълнолуние ти е в конкретен дом, конкретен знак, то ще има конкретен интензитет спрямо теб и твоята лична натална карта. И така всъщност можеш да се проследиш, да си кажеш, какво чувствам, какво да правя тук нататък. Нали? Но не действаш по време на пълнолуние, защото тогава всичко е преувеличено. И не съответства всъщност на реалността ти в момента. Това са много натрупвани неща. Често си резултати, кулминация. Това е. Трябва да изчакаш да мине малко енергията, интензитета и тогава... 2-3 дни и после довършваш, приключваш. Докато новолунието вече е нещо, което е свързано с насочване на енергията навън. Може да се активираш, може да действаш. И отново, не е нужно всичко да усещаш, но цялостно астрологията аз я ползвам чисто като, може би, насочване на човек за това какви са неговите качества и характеристики. Много често ги пренебрегваме тия неща. Дори, да кажем, хипотетично човек не вярва. Защото това не е нещо, в което да се вярва. Това са, както казахме, символични неща и интерпретации. Всеки може да прочете по различен начин спрямо неговия опит. Идеята е, ти като го чуеш. Дали ще ти резонира, дали ще ти кликне. Да, какво ще почувстваш, какво ще те жегне, защо. Тоест, това изисква работа, както и психотерапията. Не, нали, защото някои хора има такива, които, между другото, много са малко. За щастие явно привличам хора, които са много осъзнати, които ме питат какво ще стане утре, план, кога ще се оженя, не знам си какво. Викам, това, нали, аз не съм врачка. Не кога да се оженя, нали, примерно някаква дата, кога ще се оженя. Да. Има ги и такива, нали, готовите отговори, всеки ги търси, ама ако ги имаше, мисля, че нямаше да се чудиме нон-стоп. Щяхме вече да сме ги разбрали, да сме питали астролозите, това да е огромна част от живота ни. Смисъл на астрологията е по-скоро да видиш кое е най-доброто за тебе, да видиш кои са ти... Тя показва каква ти е ролята, каква ти е скрита страна, несъзнатото, показва ти сферите в живота. Наталната карта всъщност е все едно снимка на планетите в момента, в който си се родил. Тя не остава една и съща. Тя се движи, постоянно има някакво взаимодействие, различни елементи се активират. И пак за скептичните хора, аз съм направила над 1000 анализа. Може би с обратни връзки. Брутални са нещата, които ми казват хората за това какво са чули. Много често чувам, че съм ги описала на 100%. Да, естествено, сигурно има и хора, които не са ми върнали, може да ни им е харесало. Няма как всеки да го опише по най-добрия начин. Но в крайна сметка да чуеш от страничен непознат човек някакви истини за себе си,
всъщност може да е много полезно. Ако ги чуеш от близък, нали, вече не ти харесва, защото аз не им казвам само хубавите неща. Аз им казвам и какви са евентуалните минуси, типични за точно този аспект, за точно тая луна. И им казвам, ако ти се е случвало ли се понякога, сега как е, променило ли се. И всичко това замисля човек. Да. И смисъла конкретно на моите записи е ти да бъдеш малко по-добър. Малко да осъзнаеш, едно нещо да осъзнаеш достатъчно и да се опиташ да го наблюдаваш, да го фанеш в някакъв момент, когато то се появи и се оказа, че е нездравословно, защото всички ги имаме. И не са изобщо случайни нещата, защото проследявам, че има и наследственост в цялата работа, което пак е логично. Тя и психотерапията, и психологията се занимава с това, и колко други още практики, констелации, какво ли още не. И би било много наивно човек да си мисли, че просто се пръква и така и той по бял листите първа се изгражда. Нали, ти си толкова специален. Ами не, ти си част от една цяла система, от толкова много неща, които и ако се опиташ да ги опознаваш, да, съзнателно е трудно, това е необятна материя, но поне да се свързваш с усещането, смятам, че може да е нещо. А добре, къде е тогава ролята на личната отговорност? Да кажем, аз знам за себе си някакви неща и така нататък. Няма ли по-скоро си кажа, да, ето виж, такава ми е наталната карта, явно такава съм се. Знаеш колко пъти съм го чувала това, между другото и аз го използваме, аз съм с луна в Овен, затова креща. Ама, това е точно, като видиш, че си нещо, да се опиташ да си по-доброто му проявление. Всичко си има и добро проявление. Едно нещо може да е. Ако да кажем, аз и ти имаме абсолютно едни и същи карти, родени сме по едно и също време, аз мога съм чудовище, ти да си уникално същество. Близнаци, примерно, да кажем. Защото много често хората питат, ако са близнаци, как нямате еднаква съдба? Не е това, зависи в някакъв конкретен момент, какво точно се е случило, примерно баща му на едното дете му е казало нещо, то се е почувствало по определен начин и вече тръгва нова динамика. Вау! Така че де факто ние като родители трябва да сме изключително внимателни в нещата, които... Въпреки, че това пак е много дълга тема и специфична, защото няма как да не сгрешиш. То е неизбежно. Така или иначе травми всички имат. Но важното е да ги приемаме, да работим, доколкото е възможно и... Има ли си ти лично така в живота си житейска криза, която би казала, че тя те е събудила за твоята мисия? Между другото, това мога много драматична история да ти разкажа, само че няма да е вярна. Имам в живота си кризи, които са много така, да кажем, биха били любопитни, свързани с убийства, с тежки събития, обаче някакси не чувствам това да е нещо, което да ме е тласнало натам. По-скоро чувствам, че точно тази състезателност, която си я има в мен, беше основната причина да тръгна в тази посока. Вече може би после тия тежки събития, които съм имала, да са били в основата на това да търся повече отговори, като съм се позабавила малко, като съм притихнала, като съм усетила всъщност и съм се свързала с това, което съм преживяла. Така че да, има нещо, но то не е било осъзнато и както много хора ще кажат, аз тук щях такива много истории съм чувала. Даже по-скоро ме отблъскват да ти кажа. Не ми се струват реални, защото много преиграно ги чувам обикновено. Има много псевдодуховни, как тъкмо щели да скачат от моста и тогава... Но аз ти казвам, скептична съм. И това е интересно, защото аз съм супер скептична, проверявам фактите, проверявам реалността и се занимавам с супер шантави работи в същото време. Но ги изследвам, искам да проверя. Има някаква форма на контрол при мен, която работя върху нея, но определено Аз предполагам, че това е добър подход, да проверяваш всичко някакси, ако се доверявахме сляпо. Аз си мисля, че затова ми имат доверие и хората някакси. Да. Това усещам поне. Ако се доверяхме сляпо на всеки метод, на всеки учител, то ние нямаше как да изградим своя собствен, как се казва, това е лакмуса, който преценява това е моето, това не е моето. Абсолютно, въпреки че сега не знам дали забелязваш тази тенденция, сякаш първо стана много модерно всичко с тия и психотерапия, енергийни практики, въобще насякъде има лечители, психолози, самопровъзгласени. И хора, които са в такъв по-труден момент и особено като са тези, дето споменаш, необичащи да поемат отговорност,
търсят спасение именно в това. И се появява един или лечител, или нещо друго, коуч, и като се вкопчиш него, и той е обигран, той знае как да те задържи. И това става една много, според мен, много несправедлива игра. Да. Така че хората е добре да си отварят очите за това нещо, като се усетят, че не могат без някой, или ако се усетят това е веднага червен флаг, нали, че това не е твоята посока. Или пък той ти каже, имаш нужда от мен, продължавай да идваш. Не. Сега сещам, че днеска има събитие с Биляна Савова „Живот без гуру“. И всъщност мисля, че точно така подобна тематика се изследва. Това сега първо виж как от всякъде също почва да се говори, защото се усеща от хората. И лошото е, че заради такива някакви системи, те буквално са си като секти и пирамиди. Да. И хората вече не могат да се доверят, че има някой, който ще им помогне, ама ти като се опарил един път, като са ти искали, едни пари се искат там, много често. Да. Страшна работа става. Обаче, в крайна сметка, човек, ако разчита на интуицията си, ако си усетиш то срещу тебе, с каквото и да се занимава, това е твой човек. Защото много често ме питат, примерно, аз как да разбера кой е добър психотерапевт. Има терапевти, които са с невероятен опит. То не са квалификации, то не са години наред. И пак мога да не е твоя. Да. И пак мога да не знае нищо. Може да е много интелигентен, но да го няма усета. Или просто подхода му да не е това, което ти имаш нужда. Да не е твоя. Да не може да те фане. Така че проба грешка е, за съжаление. И също обаче е важно. Има много хора, които сменят. Един след друг. Да. Тогава проблема не е в терапевтите обикновено. Добре, какво трябва да направи тогава човек в такъв момент според тебе? Тук следващия ми въпрос е как различаваш интуицията от страха? И мисля, че това е по някакъв начин свързано, защото ето, примерно, когато сме в състояние на страх, поне аз наблюдавам по себе си, имам тенденцията да взимам прибързани решения в някаква посока, която, нали, ще ми предостави бързо решение, бърз лек все едно на проблема, вместо, нали, да направя единственото нещо, което винаги помага в тези моменти, да остана със себе си и да се свържа с интуицията. Как ти лично различаваш? Кое е интуицията ти и кое е страхът ти? Много ти е хубав този въпрос. Аз много често съм си го задавала, защото и аз съм се чудела. Но това, до което стигнах, е, че интуицията е тиха. Тя шепти. Не крещи, не те тресе. Тя е спокойна. Да. Докато страха знаеме. Това е да не можеш да седиш на едно място. И все пак той също си има своето свойство. Той много често е причината всъщност ние да оцеляваме. Проблема обаче, когато този страх е нещо, което е някъде в миналото непреживяно и нещо, като ти натисне бутоните и заприлича на него, може въобще да не е също и този страх се отключва. И те вкарва в ситуация, която е от миналото, която въобще не съответства на това, което е в момента и ти действаш по същия начин, защитно, затваряш се или биеш, бягаш се тия всичките неща. Да. Така че и тук има елемент. Този страх понякога е много полезен, защото наистина можеш да фанеш същата ситуация, като ти се натиснат бутоните, но по-скоро в повечето случаи вреди. Затова е важно човек да се свържи с това нещо, да види откъде идва, да изследва. Много бавни процеси са това. Другото, което е, нали, това са неосъзнати неща, ти не знаеш какво става, няма как да го анализираш. Едни от най-тежките събития, всъщност, които сме имали, ние може и да не ги помним много. Защото емоцията може да е толкова силна, че всъщност интелектуалният ум се притъпява. И тогава тялото помни. Ти нямаш рационално обяснение. И после тялото реагира в други подобни ситуации, които, пак казвам, може да са страшни наистина, но може и да са напълно безобидни, но ти да ги припознаеш и да се чуеш, защо замръзвам в момента, няма страшно, логично, виждам, че всичко е наред, обаче много е. Толкова сме, от една страна си мислиш, че си сложен, от друга страна, откакто уча психотерапия, защото аз много държа да съм уникална и различна цял живот, което също има плюсове, нали? Караме да съм мотивирана. Обаче, колкото повече научавам, колкото повече се свързвах с себе си, колкото повече от тия моменти на прозрение, все едно нещо, което ти, нали, уж си го чувал, обаче като го чуеш по друг начин, пак от страничен човек, който е като твое отражение, като видиш какво правиш, защото той понякога, нали, за психотерапевта по-скоро говоря,
но може и да е йога инструктор, може да е учителя по нещо. И в един момент ти разбираш някакви неща, които те винаги са били там, но ги чуваш по съвсем нов начин. Цялото ти тяло изтръпва и си забравих мисълта какво ти говоря. Направо положението е така, се отнасям като за психотерапията, за да, терапевтичния подход, може би искаш да кажеш нещо или... Ще се върна след малко към това нещо. По-скоро да, усещаш един вау момент, в който осъзнаваш, че забравя го. Давай следващи. Много се отклонявам. Ти сега учиш за психотерапевт или вече си активен психотерапевт? Не съм още активен психотерапевт, обучавам се, сменям си и метода даже, защото защото, да кажем, се ориентирам вече по-добре в самите школи, като навлязах малко повече, но със сигурност е телесна психотерапия тази, която ме вълнува. Която искаш да се занимаваш там. Абсолютно смятам, че няма как без това. Не може без тялото. Не може само да мислим и на рационално ниво. Хубаво. Осъзнаваш нещо, но това не променя начина, по който се чувстваш. Да. Така че определено телесна психотерапия, но то се подразбира йогата. Така, да. Добре, ти как си ги преплиташ в твоето представи? Йогата, нали, е като практика на сърцето един вид, нали, от изтока, психотерапията на запада, нали, ти сама каза в главата, супер много, така, много неща се случват. И после имаш и звездите. Къде намираш ти паралела между тия три неща? Знаеш ли какво ми казаха на една от първите лекции, всъщност, по психотерапия? Казаха ми, вие какво си мислите? Всичко е едно и също. Ние всъщност доказваме научно това, което вече го има от изток. Викам, това е моето. Нали тия неща, които са тайнствени, мистични, неясни, скритото, хем и научно обяснение, таман. Намери си. Така че, пък да не говорим, нали, това е йогата, психотерапията и като сложим вече и астрологията, където виждам психологически портрет, който аз мога да навържа спрямо това, което вече съм учила, които са... това исках да ти кажа. Че всъщност имаме едни модели, нали ти обясня колко съм уникална, които се повтарят по толкова идентичен начин, че аз буквално в един момент чета една страница за един определен типаж, шизоиден и нещо от сорта на съблазнителен, което е от неорехианската психотелесна психотерапия, което и преди съм го чела. И чета нещо там. Добре. Следва, че примерно 50 часа лично психотерапия, чета го пак и виждам изречения, които аз съм ползвала в психотерапията, докато съм говорила, на които тя ми е наблягала. Виждам едно към едно ситуации на моето семейство, как точно е било формирано, какво точно се е случило като разказ, който да обяснява всъщност защо се стига до какво си нещо. И аз в един момент се виждам на един лист хартия какво представлявам. А ти си се записвала твоите сесии? Не, в учебниците. Едно към едно. Викам, как е възможно съм толкова елементарна? Така че, нали, пак това иска да ти кажа, че си мисля, че сме много сложни, много недълбока историята. Не, много сме елементарни. Просто може би прекалено много анализираме, не си позволяваме да чувстваме и няма нужда пък да ги осъзнаваме всичките неща. Да. Така че... Де факто, всъщност, има си конкретни модели на поведение, които ние, когато ги разберем, някакси ще разберем себе си по-добре. Абсолютно. Ти даже в един момент се виждаш, че си в абсолютен сценарий, който дори, да кажем пак, да не се занимаваш нищо от тия неща, ти пак можеш да се хванеш. Знаеш, примерно, че като се прибереш вкъщи, най-честата динамика, дъщеря с майка, тя казва нещо, ти влияш веднага в спор, в конфликт, скандал, едно и също се разиграва, единия е жертвата, другия е лошия и ти знаеш как ще свърши това нещо. Така че тия сценарии, те са... как излезеш от това, казваш си? Като го знаеш този сценарий, зверска воля трябва. Направо... Вече го знаеш, че се разиграва, виждаш го, ти го вече в момента, в който... да се спреш, то ти директно... Да. Аз няма ти казвам как един път съм седяла... Защото в йога се казва самскари, нали?
за това говорим, този автоматичен... Аз съм много зле с имената. Да ти кажа, даже съм си измислила мои на йога позите, всичките тия на санскрит, дет съм ги учила едно време, чао. Но това да е проблем. Тук се сещам за едно много смешно видео, не знам дали не е релевантно, но там, където се въртяха едно време, нали, отива един индиец на йога в Америка. И му казват, гледащо надолу. Уттанасана! И го гледа, нали, и той... Уттанасана! И тя, ще не го казвам правилно ли? Той, ама аз не говоря санскрит. Та така да е. Да, смешно е това. Вече не знам и аз дали ние ги знаем правилно въобще нещата. Да, по-скоро използвам някакви неща, които да са по-удобни за човек, примерно, който не е бил на йога до момента и си свикват с... Но проблем е, като отидеш на няколко човека различни йога класовете, всеки по различен начин си води и хората се чудат. Примерно в аштанга слънчевите поклонения са различни от хата йога. Да. И човек си мисли, нали, ходил е при мене толкова време, прави, нали, са едни чатуранги, едни силови слънчеви. И изведнъж отива в друг клас, чуди другите какво правят, оглежда се, умира от срам, много пъти са ми разказвали такива неща. Така. Нещо друго ме беше попитала, обаче, какво беше? Аз не помня вече. Как да излезеш от тази ситуация, в която виждаш, че се повтаря едно и също нещо? Как да излезеш? Да. Ще да ти разкажа аз как се опитах. Първия път, в който се опитах. Пак беше, аз не случайно дадах пример с майката. Може да е динамика с бащата, винаги с някой от семейството им. Няма как. Седяла съм на стълбите 15 минути. Преди да вляза в стаята при нея, за да й кажа това, което искам да й кажа, по начин, по който съм мислила преди това 100 часа, как да го кажа, така че да не реагира защитно. И да бъде искрен. Да бъде нещо, което е, нали, ти що прави, да не е ти що правиш пак това и това, а да е, това, което правиш, ме наранява. Да. И дори с момента, като ти го казвам, така ми се стяга, едвам влизам. Почвам да говоря. И казвам си аз някакви неща. Нейната реакция си е същата. Аз съм е така. Викам, как така няма да стане? И после вика, майко, ти чуваш ли ме какво говоря? И тя се разрева. И оттам по съвсем друг начин не тръгнаха нещата. И беше много важен момент. Всъщност. Момент, в който виждаш, че всъщност това се случва, защото на двама човека им пука, а не защото искат да се наранят. Да, такива са. Много усилие коства. Наистина. Да не говорим партньорските взаимоотношения, там пак колко зор съм видяла. Ужас. Обаче имаше прогрес. Това да замълчиш, да му го кажеш така, че той да го разбере. Обаче виждаш, че той реагира различно. И ти получаваш това, което искаш и ти си вау! После отива ми кръща в еконт, нали, защото ми се е натрупало и е искал да излезе, но... Какво да ти кажа? Много е много интересно. И това още то те вдъхновява. Ти като виждаш, че работи, че ти се подобрява живота ни, как да не се стараеш? Наистина е вау, но няма край. Ако човек си мисли, че тук ще направи това, няма край, то постоянно ново и ново. Да, но това е пътят на осъзнатостта, реално това. Не е, нали, аз всеки път сигурно го казвам, но не е някаква превъртяна игра и аз това, че водя този подкаст за осъзнатост, не означава, че в следващия момент няма да излезна от тук и няма да направя нещо адски неосъзнато. Нали, случва ми се да предреда хора в Lidl, без даже да осъзная, че съм предредила, разбираш ли? Смисъл, толкова, нали, съм била в някакъв режим на автопилот и мисля, че осъзнатостта се ражда в моментите, в които ти правиш нещо и в този един момент се събуждаш и виждаш, че това, което правиш, не е в линия с начина, по който искаш да живееш. И обаче го гледаш не с вина, не, нали, с упрек към себе си, ами по-скоро Евала, благодарна съм, че този път го видях на време. Да. Следващия път ще го видя преди да го направя. Малкото нещо пак е много ценно. Аз знам, че съм тук ти да ми задаваш въпроси, но мен сега ми стана любопитно. Имаш ли проблем с това, че сега, като ти се занимаваш с йога и с по-духовни практики, хората имат очакваното от тебе ти да си по-добра? Да казват, ти се занимаваш с йога, що тогава еди какво си? Абсолютно. Случва ли се? През цялото време, да, от 15 години с това се занимавам и в началото, мен не ме е срам да си кажа, че в началото пушех цигари.
защото имах ни Аз, изпити. ако съм пила и аз можеш да ме видиш, ама това нали, рядко се случва. Да, Но... имах и ни изпити там, които трябваше да си взема и страшно много се бях напрегнала покрай тези изпити и аз по принцип не съм пушач, защото майка ми е пушач и аз покрай нея някакси развих някаква нетолерантност към този тютюнов дим. Да. Но смятай, нали, колко ми е било зле, щом аз, нали, съм почнала да пуша. И имаше моменти, в които, нали, все едно съм се криела да не ме видят учениците ми, защото много ме е било срам, нали, това, че аз им разправям дишите и в следващия момент имам и дишам нещо адски токсично. Да съм имала такива интересни периоди, в които някой ми казва, ти се занимаваш с йога, що си ядосваш? И си към, виж какво, това, че нали, се занимавам с йога, не означава, че не се ядосвам, както беше казал един гуру, просто ми минава по-бързо. Много е добро това! Да, наистина или много другото, добро. което нали, майка ми ме е питала, добре, ти що се толкова се нервиш, нали? Постоянно медитираш, постоянно такова вика. А мамо, ти представи си, ако не медитирах, какво ще Абсолютно. Има едно очакване, че едва ли не трябва да си нали, постоянно много спокоен, много свързан. Няма такова нещо, но мисля, че моя път, нали, аз както го виждам и с този подкаст и с това, което правя, постепенно, как се казва, отново и отново да се слагам на този път. Даже и леко да съм кривнала, което се случва неминуемо в някакви моменти. Но все едно е един вид ремайндър, окей, случи се, но сега аз съм си на този път и това е моят път и искам да се подобрявам, искам да бъда по-спокойна. Искам да бъда тази версия, която съм видяла в една медитация преди време на една мъдра Лаура. Любяща и така изпълнена със страдание. И ще се стрема към тази версия и не знам дали ще се случи в близките 10-20 години. Важното е, че си на пътя. Това е най-ценното. Пътя е изключително интересен и ме среща с хора като теб и аз затова съм супер благодарна. Аз също съм много благодарна. Аз ти бях казала, че още е първият път, като те видях, но те усетих. Не знам защо. Но да. И аз мисля, че всъщност ние сме по този път, точно защото имаме някакви недостатъци и минуси. Ние затова сме, не защото сме съвършени. Така че... Но мога да ти разкажа първия ми ретрит по този повод, как мина. Кажи за първия ретрит, да. Първия ретрит, първо аз не знам, че има ли хора, още начинаеща учителка съм. Обаче се записват много хора. Това коя година е? 2017 примерно, нещо такова. Отиваме в едно хотелче и аз съм много напрегната. Нали? Ще бъдат някакви класове хора, отговорност, защото съм козирог. И свършва първия ден, вече се поуспокоявам и в ресторанта обаче изведнъж виждам, че има жива музика, което не са ме предупредили. Някой от съседната маса поръчал явно, ние сме 30 човека, една дълга маса, сватбарска. В един момент почват едни гюбеци да се пускат. Аз умирам от срам, защото ние сме йога група. Викам сега какво ще си помислят хората. В следващия момент обаче аз виждам, че те почват да се забавляват. Викам, може би е добре. После едни ръки почват да се сипват, защото има домашни ръки, различни. И виждам как се редат по масите. Пробайте тая, пробайте тая. Всичко живо пробва. И отиде практиката на сутринта. В един момент така бяха ескалирани нещата, че имаше поздрав с микрофона. Хайде сега! За йога групата, шопската салата! Викам, майко, господи, това ли ще се носи после като... Обаче и аз отпуснах накрая, аз почнах да пия ракия, викам, то се е видяло. На другия ден всичко живо беше на постелката. Пияни за нани, викаме, това са моите хора. Край. Така че, нали, защото някой, знаеш как ще кажа, какви са тия, това не е йога. Не е ли йога да се забавляваш и да се отпуснеш? В крайна сметка, нали, зависи. Ако групата ти е такава, дай свобода. Да. Усетия. Има, нали, места, които, да, не е окей, алкохол, телефони, затварят се, но ти знаеш за какво си отишъл. Да. Докато това е първият ретрит, там басейнчета, това, правиш си някаква йога, така че от това имаха нужда тогава. Със сигурност аз едно нещо съм се уверила и това е, че йога е неосъждане. Де факто, когато го няма този елемент на осъждане и знаеш, че всеки един човек си има някакъв път, който трябва да извърви и този път често започва с физическата... И аз съм започвала с физически аспект на йога
И до ден днешен, нали, практикувам аштанга, просто защото наистина ме кара да се чувствам много добре в тялото си. И не мога да намеря нещо, като да замести, нали, тази практика. Но важното не е как си започнал, важното е, че си започнал. Пък вече какви абсолютно практики, какви неща след... Да, това е въпрос на усещане, нали? Както ти каза, кой учител усещаш, че е твоя учител? Много яка история за преди. Сигурно. Си го представих визуално. Страшна, да, още се разказва. Да ти кажа какво се е случвало. Имам и други истории, безкрайни по ретрити. Такива изненади са ми спретвали моите хора, че едвам съм оцелявала. Единия път направо щех да ходя да се мятам в морето, то беше близо. Викам, не мога, не издържа. Ама си заслужава после. Всеки път е напрежение, но след това си заслужава. В смисъл като организация, значи йогата там е най-хубавото. Ама да ги събереш, да ги... Малко си като детска учителка понякога. А то толкова много енергия, толкова много типажи, толкова много един напреднал, един току-що дошъл се ориентира. Не е лесно. Да, пък и да ги свържеш с хората един с друг, нали, да им е интересно да... Накрая така става, че е това най-сладкия момент. Последната практика всичко реве. И виждаш такава любов, защото аз ги предизвиквам доста. Освен физически, ги предизвиквам и емоционално. И се разкриват, искат, не искат. Аз ги наблюдавам през цялото време. То всъщност затова ме кошва. Аз влагам ужасно много усилия. Гледам кой какво прави, как реагира, как се запознава, нали, какви са му защитите. И се опитвам точно там да отворя. Така че много интересни са преживяванията. Всеки път са различни и действам много интуитивно всъщност. Сега и с психотерапията вкарваме и такива. Уж почва нещо на шега, обаче какво излиза? Примерно, театротерапията е невероятен инструмент. На шега, на игра. Какви неща излизат? А какво е театротерапията? Театротерапията е играеш, общо взето давам ти или сценарий някакъв, или роля и ти веднага на секунда трябва да го развиеш. Примерно казвам, вие тримата, избирам ви, ти ще си майката, бащата и детето, има скандал вкъщи, единия ще е балансьора, другия ще натиска, третия ще упорства. Айде, излизайте веднага на секундата да видим кой как ще влезе в това нещо. Яко. И после ги питаш кой как се усещал. После питаш и другите, вие как ги видяхте? И ти чуваш отстрани как си изглеждал. И нали ще кажеш, това е роля. Ти се отпускаш в тая роля, защото знаеш, че е роля. Само, че тая роля ти ще изиграеш по един начин, а друг ще изиграе по друг начин. И как ти я изиграваш е пряко свързано с теб и твоята същност и твоето разбиране за нещата. В случая, ако е така темата за семейство, понякога давам влюбе. Аз давам и такива много типични, нали, сценарии обикновенно. Но давам понякога и забавни. И в забавните, нали, някои хора, които не могат да са на сцена, какво предизвикателство е да си пред другите. Просто е... Има ли някой да ти казва, не, аз няма да участвам в това? Имам щастието всички да са супер смели при мене. Просто очудвам се ужасно много, защото аз си представям, аз в такава позиция не съм идвала и изведнъж някой ме накара, излиза и айде. Най-вероятно ще... Казва си, дошъл съм тук вече, няма връщане назад. Имаше една практика, ги усещах на един ретрит, много напрегнати. Всеки беше взел някакви близки хора, което не е окей понякога. Ако искаш да отидеш наистина на йога ретрит и да е време за теб, не си взимай близките. Защото или някакви с които е пълна хармония, нали? И усещам всяка една и двойка и семейство и някакво напрежение жестоко цари. Не мога да ги събера и спонтанно решам, айде сега. Събират се тук, един по един, всеки излиза и казва не. По такъв начин, че другите да му повярват. И изведнъж е не. И аз ги предизвиквам. Към усетихте ли го те? Не го усетихме. Айде пак. Не. Докато не се заяви. И пак ни сълзи на такова, да видиш как отихна напрежението след това. Най-вероятно са се отворили доста процеси, защото това не е слагането на граници най-трудното нещо. Само в гласа ти се вижда, че ти не можеш да го направиш. Нали? И като ги видиш и колко хора по какъв различен начин казват не и какво усещане ти дава това, си кажеш, колко много значение има всъщност енергията, позата ти, тона, вибрацията. Това също се учи.
Да. Не е нужно да си по рождение човек, който умее да слага граници. Повечето хора не можем, естествено. Дори аз мога да го играя много добре, аз изглеждам уверена, ама глупости на търкалета, общо взето. Всъщност слагането на граници е действие обикновено, но е хубаво и това не да можеш. Да. Защото, примерно, аз мога много така сериозно да казвам така и така седат нещата, не ги приемам, обаче после, ако пак се случат, нали, оставам. И усещам, нещо, тия граници не съм ги сложила както трябва, щом се повтаря същата ситуация. Да. Така че... Аз би се да те питам, кои са така най-често срещаните митове, свързани с астрологията, с които... То там нямат край, да ти кажа. Астрологията не може да ти каже бъдещето, може би това е най-важното. Може да ти каже потенциал. Потенциал. Да. Защото един аспект може да означава 100 неща. И много зависи пак от личната ти история. Да, може би има астролози, които трябва да са с някакъв зверски опит и усет, за да могат много конкретно да кажат какво ще стане. Да, аз съм виждала в моята практика неща, които почти всеки път означават едно и също нещо. Даже има едно нещо, което всеки път, примерно прогресивна Венера, никой не му говори нищо. Това обаче сменили знак. Аз толкова често го наблюдам, че аз вече съм сигурна това, като го видя. Или голяма любов, или сватба, или голяма раздяла, или дете. Това са опции. Защото това е нещо много бавно и много рядко се случва. И го виждам всеки път и се скандализирам. И това всъщност е причината да продължавам да се занимавам, защото то ми се доказва. Да. Аз му казвам на този човек, имало ли е или ще има. Имах една приятелка, където така се беше отчаяла от любовта, че ми каза в един момент, аз не вярвам, че за мен има човек. И мен ми е мъчно. Аз го виждам, че тя направо се отказала. Да. И виждам в картата и тази прогресивна Венера ще сменя знак. Викам, излиза. И обаче и аз не вярвам, защото виждам, че тя е съсипана. Как ще привлече някой в това състояние? След 2 седмици идва с един под ръчичка. И викам, гледай, какво стана? Усмихната до ушите. В момента има семейство с него, живее в чужбина. Wow. Викаме, гати. И аз, нали, толкова често се повтарят тия неща, че да, вярваме. Да, отново имаме но може да е друго, може по друг начин да се случат нещата. Но най-вече наистина е потенциал. Ето, примерно това, което е важно, е да проследиш. Къде сега са ти евентуално по-трудните неща? Да. Трудности означава всъщност къде трябва да влагаш усилия, къде трябва да сложиш чертата, къде трябва да си търпелив. Нали? И вече зависи от тебе. Какво ще стане? Ако ти го направиш това, най-вероятно ще има добри резултати. Ако не си осъзнат и си правиш каквото си искаш, ще има още трудности и ще става по-тежко. Така че това е най-важното нещо, да бъдеш насочен къде трябва малко по-да се стегнеш и кое е място в същото време, в което да се отвориш. Това са, нали, често дори едни транзитни планети, като Сатурн и Юпитер, които наблюдава, дори човек сам може да си ги наблюдава. Те вече толкова информация има, че може да видиш, тук са тази година или 2, влагам повече усилия. Ако има нещо, знам, че е за добро. Другото място съм отворена на всякакви възможности и действам. Защото каквото както и да минат тия планети, ти ако седиш си клатиш краката, ти ще са в някакъв минимум. De facto ти, идвайки на астрологична консултация, ти сега ми кликна просто една мисъл, че то със всичко е хубаво така, нали, с намерение да подхожда човек, но тук намерението да е много ясно. Аз отивам там не за да чуя неща да ме успокоят или да ме обнадеждят, а по-скоро да чуя ни конкретни насоки за това как аз да поема някакви конкретни действия в живота си. Да, за мен ако е добре това. те разбирам. Има и астролози, които имат различни подходи. Те ще ти кажат по дата това кога и кога ще се случи. Аз не вярвам в това, честно казвам. Може и да не съм достатъчно добра да мога да го правя. А може да те сугестира, примерно, да ти каже, ето тук, примерно, има потенциал за нещо, нали, не е толкова хубаво да се случи и ти сега да седиш на и нали знаеш какво беше там, self-fulfilling prophecy. И аз всъщност дори да видя такива неща, не ги казвам. Защото знам, че и мене ме тревожат. Като видя в моята карта нещо, то може да не е най-големия ужас. Но всъщност говори, че ще има преживяване. Вече да реши истинска ситуация или вътрешно преживяване. Да. Може да се каже, примерно, внимавай в този период. Да, аз обяснявам. Този период може да има нещо по-интензивно, но обяснявам, че в него има смисъл. И му е дошъл момент. Защото тази астрология също тя има логика в нея. Не е една планета цъфва някъде. Тя се е движила, активирала различни неща.
пак са навързани. И този човек, той вече е в този процес. И много често обаче, ако сме в такъв процес, който ще достигне до криза, ние не го осъзнаваме, че сме в него. Ние упорстваме и не виждаме много голяма част от нещата. И да ти го кажа, все тая. Да. По-скоро казваш наблюдавай. Да. Наблюдавай. Абсолютно. Да. Със сигурност не ми допада някой, който каза, това и това ще стане. Несериозно ми се вижда. Но определено гледам да мотивирам хората. В това мисля, че съм добра, което е важно, да ги дигам. Мисля, че моите записи са това. Много често фокусираме се някакси върху негативното, върху това, което не можем, там, дето има напрежение. Да, чудесно, защото така и зарастваш. Всъщност негативните аспекти в астрологията са тия, които най-много се развиват. Защото там те ръчка нещо, ти искаш да направиш. Тия, които са хармоничните и са ти лесни, талантите и стават по най-безболезнения начин, ти ги оставяш на страна, защото там няма напрежение. Няма драма. Да, няма драма и то, затова ги връщам хората. Нали? Това ти е силата, това ти е силата. Ти това даваш си сметка, че ти е силата. Да. Защото... Супер, да, това пространство на надъхване е много по-лесно да промениш нещо, отколкото на безпомощност и... Във всяка, карта има невероятен потенциал. Стига човек да види. Има си и минусите, разбира се. Ама, както казахме, те са плюсове, защото път те тласкат напред. Да. Супер. Записвала съм те да те питам, разбира се, за този ретрограден Меркурий, който сега знам, че започва пак края на февруари. Сега на 26-ти почва в Риби. Да, защо толкова плаши хората и има ли нещо, което можем да направим, за да просто да сме по-добре подготвени, когато знаем, че има ретрограден Меркурий? Ретроградният Меркурий предполага насочване навътре. Това е едно от най-плашещите неща. Защото когато се спреш, повечето хора са много хиперактивни. Те са в една динамика, тя не спира, то е едно след друго. И това всъщност е бягство точно от този момент, в който като спреш, ти ще усетиш всичко това, което е вътре в тебе, което си потиснал. Дали от миналото, дали сега от някакви ситуации. И тия хора, които всъщност не се спират, имат ужасно много вътре в себе си. Ако спрат и го усетят, то може да е много плашещо. И затова не искат. А ретроградният Меркурий подкамва именно към това. Когато човек обаче не се спре, става хаос, всичко се обърква. И затова никой не го харесва. Ако обаче ти в този период си кажеш, това е времето за мен. Как да се спреш, ако имаш работа, ако имаш деца? Не, ти не спираш, естествено живота продължава, няма да спре. Че си го представих, нали, едномесечен ретрит. Това не свършва. Спираш се по друг начин, по-скоро като вътрешна настройка. Ще си свърши тази задача, обаче по друг начин. Не на всяка цена. Без зор, с приоритет себе си, какво усещам и моето лично спокойствие. Общо взето с една дума, майната му е основното като елемент за този период. И това е наистина... Аз така съм се адаптирала явно към него. Той почна да го усещам още преди да е тръгнал и при мен. Много интересно се прояви тук в последните няколко пъти. Не бях рисувала от много време. От малка. Кой има време за такива неща? Да седнеш 100 часове да някакви такива детайлчета. И в един момент ми идва такова настроение. Купих си разни инструменти, нещица да рисувам. И си мислих, че нещо е така. Следващия ретрограден Меркурий имаш пак желание. Викам, И това всъщност установих, че когато си слушам тялото, то ми дава сигнал, че има нужда от някаква форма на лечение. Явно при мен това е нещо, което някога се е случвало. Така и в момента излиза. И това е несъзнатото, нали, творчеството, да излезе нещо. Не знам какво ще излезе. Нали, наистина много лечебно. При други хора може да съвсем различно, но сигурно се изчистване, равносметка, почивка. Не се знае. Ако притихнеш, ще излязат толкова много неща, че то няма как да ти е скучно, като спреш. Всъщност точно тогава става много интересно, но както казах и може да е плашещо, може да си чуеш болките, може да крещат страховете ти. Но това е момент, в който всъщност ти изчистваш всичкото това, приемайки го, то се трансформира в нещо, което е положително. И след този ретрограден Меркурий вече можеш да се движиш напред много по-осъзнат. Той не случайно е 3-4 пъти в годината. Той е динамика, спирачка. Оглеждам се. Какво става? Докъде съм? Как го чувствам? Аз преживях ли го това или го претупах? Моето ли е или съм на някакъв друг път? Така че, да кажем, дори да няма никакво влияние.
само по себе си това би било полезно. Така, ретрограден Меркурий, дай да видя докъде съм. Пък и имаш тогава, нали, пълнолуние с лунно затъмнение, така че май всичко. Да, е мазал. Положението е... Ние, между другото, как беше този прозорец между двете затъмнения? Да, коридор на затъмненията. Чувам аз някакви термини от някъде. Води се кармичен период, но отново не е, нали, защото тази дума кармично е много любима на всички. По-скоро са причинно-следствени връзки. Навлизане в несъзнатото, замъгленото е малко съзнанието в този период, затова хубаво да наблюдаш какво се случва, какви са ти импулсите, но не да действаш от тях. Да. По-скоро да наблюдаш. Каквото става лесно, то е подходящото. За каквото трябва да упорстваш, по-скоро правиш крачка назад. Това е най-така специфичен самия период. Не е нужно всички затъмнения да се отразяват. Да. Или поне изобщо няма да разбереш. Те може да се отразят, ма ти ако си закучил някъде, ще има някой от тях ескалация, когато вече, нали, нещата са назряли. Така че може и ти, ако си научил уроците, що път трябва да се отразят тия затъмнения, кой знае колко. Да, ще е полезно с нещо да си съзнателен в този период, ама ако всичко трябва да ни влияе, нали, вече ще откачиме. Нали... Записвала съм да те питам. Тук е въпрос, който може да вълнува всеки, който така иска да изгради онлайн присъствие. Защото в днешно време всъщност това си е голяма тема. Нали? Даже и това пространство тук, нали, изгражда онлайн присъствие. Всеки изгражда онлайн присъствие под една или друга форма. И ти имаш много добре изградено такова. Нали? 20 000 последователи в Инстаграм. Видях, нали, как всъщност се прави такова нещо, как се изгражда, как се поддържа, нали, такъв вид аудитория. Това е изключително много работа. Звучи като да отива. Аз не съм най-добрия пример за това да давам съвети, защото мисля, че не правя нещата по типичния начин, който всъщност дават резултати. И все пак ти се фокусира върху даването на стойност. Да, между другото, аз правя нещата много спонтанно. Като съм на кеф, половината ми, 90% от видеята ми са тук, що съм се събудил, дошла ми някаква мисъл, сложил съм някаква блуза, отдолу съм по гащи и снимам, защото по-ще ми мине... Значи, искам ти кажа, че ти си може би от 0,01% от хората, които изглеждат толкова добре, когато се събудил. Благодаря ти, това е много мило! Много ти благодаря, защото винаги като си гледам, викам, боже, шума загримирах малко и майка ми, тя може ли малко спирала да не си отлади? А майка ти гледа, това е... Всичко следи. Много е свикнала вече, да, много неглиже подхождам, но в същото време знам, че аз ако го изгуба това, то сами е дошло. Нали, някаква мисъл, нещо ми е запалило интерес, искам да го споделя. Много често нещата, за които говоря, са неща, които аз преживявам. Или съм се срещнала с някой, който ги преживява и аз пак ги преживявам чрез него. Така че за това може би ги усещат хората, защото виждат, че са истински. Да. Имала съм и такива, имам разбира се такива, които са специално направени. Това е по-скоро нещо, което е полезно, може би, за човек, който иска да се развие повече. Първото изречение да е нещо, което фаща. И след това да си продължиш как си знаеш. Поне аз. И го пробвах това. Викам, какво да е това първо изречение, нали, защото ти ако почнеш така, никой няма да те привлечеш. И видях гигантски резултат, примерно тия видеята ми, които са за различните зодии. И казвам нещо от сорта. Жената Козирог. Никой не може да я обуздае. И оттам се припознават всички и почват да гледат. И аз вече почвам обаче по-психологически, така и така характеристиките. И си казвам това, което искам да си кажа обаче, защото тия глупости, нали, жената Козирог, това е толкова общо, че не, че нали, няма да се припознае, но той и асцендент и луна, повече се припознае луна Козирог най-вероятно или някой с телиум в Козирог, много планети са това на едно място. Така че... Супер съвет. Но да, постоянно съм и това ми носи удоволствие. Другото, което е, много хора се притесняват да се снимат. Аз ако ти покажа едно от първите ми видеа, един писклив глас, една усмивка е така изкривена, отвратително. Това, което аз правя е точно да не мисля, че ме гледат толкова хора. Особено ако си помисля, че хора, които са ми важни или авторитетни ме гледат. Примерно, като разбрах, че моята психотерапевтка ме гледа. Лошо ми стана. Майката на бившото ми гадже ме гледа.
Нали? Аз ако ги мисля тия неща, тотално ще ми се промени съдържанието. Затова това, което по-скоро си представям, че аз говоря на близък човек. Или на себе си много често. Много голяма част от нещата, които казвам, все едно си казвам на себе си. Аз надъхвам се и себе си. И затова може би стигам и до другите. Нещо, от което имам нужда. Аз го казвам на другите, все едно вече го знам, разбираш ли? Аз нали, не съм го усвоила, но търся отговорите и съм си го структурирала. Това защото е много интересно, което кажеш. Нали? Представи си, че не те гледат много хора, защото наистина, когато си представиш, че примерно 10 000 човека гледат, има го това притеснение, да. Аз, защото наскоро си говорих с един мой клиент и приятел, и той каза, нали, визуализирай си как този подкаст го гледат, нали, 10 000 човека. Визуализирай се едно това, нали, да манифестира. Тогава как ще се държиш, нали? Тогава как ще подхождаш, нали, към процеса? И аз зададох този въпрос и казах ми по същия начин. В смисъл, да, може би има някои неща, които бих изчистила, нали, цялостно от към качество, нали? Нали, със сигурност звука да е много добро качество, защото знам, че вече хората слушат постоянно някакви неща и ако е малко, нали, не е хубаво качеството, ще спреш да слушаш, няма да се занимаваш, то напряга, нали. Така да е. И това ти, което кажеш, нали, всъщност е много интимно, ти създаваш едно пространство на интимност. Да, което но пак може да е специфично, да ти кажа за моя профил. Може би това не е добър съвет за всеки. Може би това с представи си, че са толкова за някой друг повече ще работи. Но пак зависи как го усещаш. Важно ти харесваш ли се като се видиш? В повечето случаи аз се вдъхновявам сама себе си от нещата, които говоря, защото съм вложила в тях. Преживявам си ги. Това мисля, че се получава. За това седи житейски опит плюс, нали, супер много научени неща, теория. И също има като някой, нали, нещо долови и се припознае. И като ми напише как се е разчувствал, как благодари, че днеска точно го е видял това, то ми изпълва деня. То направо смисля всичко, което правя, всяко едно усилие. И се свързвам с някакви хора. Утвърждението е много важно нещо. Това да ти кажат, нали, че си ценен по някакъв начин. Да, непознати са, ама в следващия момент могат да са познати. Това свързване е жестоко. Много яко. Да, много яко. Ти имаш така приятелства, създадени от Инстаграм? Имам, да. Идват на ретрити, на йогите, появяват се хора. Много покрай йогата и астрологията, средата ми, както ти казах, им чуш, че е много добра. И дори да има, всеки има минуси, разбира се, но в тази среда някакси хората са по-добри, стремят се да са по-добрата си страна. Може би, нали, в моите групи аз съм някакси основата да ги събера, аз опитвам хем да е положително, хем много искрено. И както ти казах, предизвиквам ги да са искрени. И затова някак се стават нещата. Много си харесвам моите хора, какво да ти кажа, пак е малко егоцентрично сигурно това. Вярваш ли, че има предначертана съдба за всеки един човек или по-скоро тя се обуславя от изборите ни? И ще питам, защото аз имам един цитат, много често го споделям в моите групи по медитация, които аз водя. Наблюдавайте мислите си, защото мислите стават вярвания. Вярванията стават действия, нали, думи, после действия, действията стават навик, навика става характер и накрая характера обуславя съдбата. И това много често го цитирам и много хора така се припознават в това нещо, нали, защото ние знаем, като влезем в тия цикли на мислите и така нататък. Ти как мислиш? Дали има нещо като път и ти всъщност имаш някакви малки полета за лавиране, но общо взето то си е, нали, наталната карта и така нататък. Да. Със сигурност мисля, че има елемент на свободна воля, но също така и някаква много по-висша и необятна система, която тя вече си съществува и има своето влияние. Така че да, ако тя може да се нарече съдбовност или, както казах по-рано, причинно-следствени връзки от събития, много по-назад във времето, наследственост, общо състояние, нали, ние си взаимодействаме всяка една секунда. Ти не мога да решиш нещо изведнъж да промениш света. Има и такива хора, но така че да, смятам, че има елемент на съдбовност.
Но по-скоро мисля, че ние можем да избираме. Тая фраза, която спомена, много ми резонира и на мене. Абсолютно вярвам, че ключът е в нас. Това е как ние ще преминаваме през всички тия неща, които дори да са заложени, но как ще минеш през тях зависи от тебе, какво ще ти дадат, какви вратички ще отворят, как ще се разгърне. И да, мисля, че можем да избираме в крайна сметка. Има някакви заложени работи, но от нас зависи как и какво и докъде в този живот. Супер, много ти благодаря. Сега сме в месеца на любовта, нали все още. А ти как подхранваш любовта към себе си? Аз много практически почнах да я подхранвам, защото установих, че малко липсваше. То всъщност какво означава любов към себе си? Винаги ми се струва много тъпо. Обичайте себе си. Но как точно? Маникюр, масаж. Да. Не, в смисъл шегувам се, аз не го разбирам по този начин, но знам, че това е разпространено. Това, което почнах да правя е всеки ден всъщност да избирам себе си под някаква форма. Като при мен конкретно, понеже аз съм много, както ти казах, опитвам да съм отдадена на това, което правя и в един момент се оказва проблем, че аз отговарям на съобщения вечер, късно, докато съм на почивки, занимавам се с хората. Това почва да натежава. В същото време да кажа не, ми е трудно. Защото знам, че някой чака. Обаче това ми изморява и ми изтощава, аз после не съм пълноценна. Така че едно от нещата, които почнах тук, както с психотерапия специално се занимаваме, да като усетя, че съм изморена, да кажа стоп. Правя нещо, което ми е спокойно, което си почивам, за да може после да ми е по-лесно. Това е такова нещо, любов към себе си. Уважение към себе си. Естествено и всякакви други неща. Ама тия неща, които ги споменаваш, също са любов към себе си. Някакъв кеф. Кефа да си, сетивата да си задоволиш. Само маникюра не точно. Но да кажем да изядеш едно парче шоколад. Аз вечер обичам, имам денонощно си шкафче. Естествено, като си измия зъбите, не ми се дояжда веднага шоколад. И хапна едно парче, но то ми носи наслада. Да изпиеш една чаша вино. Да погалиш някой. Всичко това е любов. Да погалиш себе си, да се потупаш по работа. Браво, бе, успях. Така че да, продължавам да се уча, защото пак залитам, нали? Да съм успешна, да съм амбициозна, да постигна това и това, да съм силна. Това да кажеш, не мога повече е любов към себе си. Знаеш колко ми е трудно да го казвам на всички жени, които сме така по... Така че това ми е моето разбиране. И работи, защото в един момент поема отговорност за толкова много неща, но не и за собственото си удоволствие и наслада и, нали, грижа. И тялото забравя дори какво е това. Те хормоните ти забравят как да се формират, да са щастливи. Ставаш потиснат, депресиран и всички тия неща. И както ти каза, обаче всичко е въпрос на навик. Дори на сила да ги правиш първоначално тия всичките неща, които ти носят удоволствие, то тялото привиква. Почва да създава едно вътрешно усещане, което ти го излъчваш и после привличаш. Аз като съм щастлива, привличам, обожавана съм. Един от периодите ми, в които аз имам чувство, че съм мис свят, разбираш. Всички бяха влюбени в мене, много хубав период. Обаче бях тъкмо се разгърнала в йогата. Имах последователи за първи път, усещах се, нали, че има резултат от усилията ми. И то си личи, че аз съм толкова щастлива от това нещо. И от всякъде едни мъже. Викаме, Каси, аз съм уникална. Естествено, това не продължи дълго, защото се превъзнесах малко, но нали, факт е, че... Аз абсолютно резонирам с това, което споделяш. Аз бях така на 25 в йога студиото там в Холандия. И идват едни 40 човека и аз съм вау! Суперстар, нали? И много лесно се подхлъзва човек. Да, то, нали, особено като си вложи усилия, преди това не е имало. Аз съм обиколила цяла София, някакви часове ми даха 4 след обяд. То жив човек няма, аз клас ще вода, обаче водех. И то доста упорито дълго време. Къде ли не. И никой не вярваше, че от това ще може да се изкарват пари, между другото, от йогата. Да. Аз архитектура не искам да от йогата. Къде си тръгнала? И аз се осъзнай. Айде, да видиш сега как изкарвам пари и обожавам това, което правя. Да, няма стана милионерка, ама кое ми е по-важно в крайна сметка? Да си намеря мъж милионер, нали? Но... Следващата поредица видяш в тази тема. Да. Яко.
Какво друго да прави жена? Хубава жена със себе си. Да, кръгваме шегата. Имаш си твой ритуал така за повече осъзнатост? Няма нещо конкретно да ти кажа. Тия неща, които по-скоро ти ги изброих. Но да, като почувствам нужда, със сигурност си правя една медитация. Най-вече така за присъствие, защото тогава, като се усетя, че не съм на център, по-скоро телесно. Някаква телесна медитация, йога, нидра, някакво дишане, но специален ритуал. По-скоро разчитам на усещанията и на интуицията. Ако имам нужда от нещо, ще го направя. Не е, нали, всеки ден задължително да правя нещо. Да. Супер. Тук съм записала да питам как изглеждаше Сандра на 20. Мисля, че я видя Сандра на 20. Но преди малко ти така я представи много добре. Определено е едно от нещата много по-нервна. Нали, По-нервна? където казваш, да, аз бях пада за секунди. Сега, нали, това... Те скава огнена, бита ли как беше? Не знам Пита какво дълша беше, огнена. да, огън от всякъде. Да, сега пак мога да съм такава, но както ти каза, бързо ми минава. Вече какви съм ги свършила, докато не ми е минало е друг въпрос, но повече спокойствие чувствам вътре в себе си. То не може да седи на едно място просто. Много... Да, и Какво това би казала сега, ако можеш така да си поговориш с нея? Спокойно. Всичко ще се нареди. Няма страшно. Ще изтърпиш. Това бих казал. Супер. Аз имам тук финални 3 въпроса. Дайки. Така, ако можеше да имаш 3 суперсили, какви биха били те и какво ще да направиш? Чудела съм се по въпроса. Предимно глупости ми изникват. Но се замислих, нали, че не ми трябва въобще 3. Трябва ми една. И тя би била, ако трябва, нали, да е по моята част, да мога да посявам любов във всяко едно сърце. Защото смятам, че причината за всички злощастия Абсолютно да. са липсата на любов. Тези, които не я чувстват и не са чувствали, те са лоши, жестоки и зли. Да. И това мисля, че е свързано с един по-добър свят, което също ще ме питаш. Мисля, че... Да, аз преди да те питам това, тук съм си отбелязала, когато говореше за границите, защото знам, че това е тема на много хора. Ето, даже и когато си говорим за осъзнатост, ти знаеш, че примерно ти помага да бъдеш по-осъзнат, ако си направиш някакъв вид практика или нещо за себе си, каквото и да е, да забавиш малко темпото. Обаче, нали, напират от всякъде задачи, отговорности, все някой нещо ще иска от теб. И всъщност, нали, тук е ролята да не прави човек компромиси, реално, и да каже, да заяви своето не. Но мисля, че това на много хора им е много трудно, нали, да приоритизират краткосрочно за сметка на дългосрочно, нали. Да. Ценно краткосрочно ще отменя този ангажимент и ще го направя по-късно и ще отговоря на този човек в рамките на 24 часа, няма да е в рамките на един работен ден. Нали? Противно на темпото на Вселената, нали? Която в момента не е Вселената, ми модерния свят, защото тя Вселената си има нейно си темпо. Но как ти лично се справяш с това нещо? Сега ти казвам веднага един момент, пак с личната ми терапевтка Ева Василева се казва, между другото, много трудно мога да я намериш, ама си заслужава. Говорили сме по този въпрос и аз, примерно, се оплаквам на нещо, се е насъбрало. Викам, това и това ще стане, не знам си какво. Примерно, разказвам някаква ситуация, която е ескалирала много и аз трябва да направя 100 000 неща. И почвам да обяснявам се какво трябва да направя. Тя ми вика, и какво ще стане, ако не го направиш? И аз казвам, и това, и това, и това, и това. И какво ще стане после? И това, и това, и това, и това. И тя, и какво ще стане? И аз седа. Нищо няма стане. В крайна сметка няма стане кой знае какво. Да, може, ако кажеш не, да усетиш някакво напрежение, да, някаква конфронтация да се появи, но в крайна сметка няма да стане кой знае какво в 90% от случаите. И по-вероятно е да стане по-добре и да си много доволен от себе си. Така че пак е въпрос на опит. Да, не да си нещо, нали, крайно.
да тръгнеш да правиш, да пробваш някаква малка ситуация. Примерно да те поканат да излезеш, ма си изморен. Ама нали си свикнал да огаждаш на приятелите ти. Да кажеш няма да изляза днес. Изморен съм. Без да си измисляш оправдания и причини, кажеш не ми се излиза. Да. Нещо малко, да видиш какво ще усещането. Един път, като го почувстваш, че ти е добре, ще почнеш още и още и още. Така че това е, според мен, моя начин поне. Да. То сега, като го кажеш, през мен мина тая мисъл, че когато заявиш нещо с категоричност и някакси абсолютна убеденост в своята правота, някакси другите не те провокират толкова. Айде да, сега забавлявай се един живот се живее. Това, което наблюдаваме, че ги е страх да не са харесвани. Това е много трудно. Аз нямам такъв страх и затова ми е по-лесно. Да. За щастие, нали. Но да знаеш, че можеш да бъдеш отхвърлен. Ако кажеш не, всъщност е много сериозна рана, която можеш да си имаш. Затова е толкова плашещо. Но по-скоро да, мисля, че е много ценно да си представиш самия сценарий. Какво става, като кажеш не? И наистина ставаш по-спокоен, като хипотетично видиш вариантите. Те няма да са толкова много, няма да е нещо супер неочаквано. И вече си по-спокоен, като знаеш. Незнанието е това, което дава тревогата и напрежението обикновено. Да. Много яко. Какво... Ти спомена, всъщност, ти ми отговори на последния въпрос. Нали, света, за да стане по-добро място, има нужда от любов, реално. От любов, да. И може да спрем тази война вътрешна в себе си. Да приемаме. Защото като имаш вътре битка, ти със света си гневен. И кой знае какво ще правиш. Ти за себе си какво си пожелаваш за тази година сега, която предстои? Аз със сигурност си пожелавам любов. Нямам търпение. Разбираш ли, такава и страст и с всичко накуп. Така си я пожелавам силно и смятам, че я заслужавам, че просто чакам с нетърпение. Даже в момента, в който се появяваш, ще ти разкажа за нея. Супер! Сега я манифестирам и тук само исках да ти прочета късметчето ми. May the peace of inner self bring you joy. Яко. Да бъде. Послание. Да бъде. Много ти благодаря, Сандра. За мен беше огромно удоволствие. Просто имам чувство, че съм имала така лична сесия с теб. Имаше и пречистващи сълзи по едно време с майката. Така че супер много ти благодаря. Продължавам да следя това, което правиш и аз се надявам пак така да имаме възможност да се видим на живо. Аз мисля, че ще имаме още срещи. Да. Много се радвам. Благодаря ти, аз от сърце много. И благодаря на пространството на Balkan Barber, в което се намираме, храмът, което пак ще оставя линк към него в шоу ноутс. Бъдете осъзнати и до скоро. Намасте! Мили хора, това беше разговора ми с Сандра Занева. Надяваме се, че сте си взели много от този разговор. Надявам се, че сте останали до края. Както винаги, подкаста може да се гледа в YouTube или да се слуша в Spotify. Това са двете платформи, в които го качвам. Много ще радвам да се сабскрайбнете за канала и на двете места, да оставите коментар, да ударите един лайк или да споделите с близки или приятели, на които това би им било ценно. Много благодаря за Сандра, за това, че прие поканата ми и отдели време от ежедневието си, за да разкаже за това, което прави и да вдъхновява. Благодаря на пространството на Balkan Barber, The Temple, храмът, за прекрасното място, което са създали и в което записваме подкастът Бъди осъзнат. Още веднъж напомням, че до 10 април е срокът за ранно записване за ретритът ми Пътят на сърцето, който ще се случи от 29 до 31 май в Chill House. Един много специален за мен лично ретрит, който през моя път споделям наистина ценни и практични инструменти за това как да се свързвате с желанието, което е живо вътре във вас. И си говорим основно на езикът на сърцето, който между другото е тишината. Така че, ако усещате, че имате крещяща нужда от тишина, спокойствие, това някой да се погрижи за вас, да се почувствате споделени, видяни и разбрани, ви каня на този ретрит, който ще се случи тази пролет и се случва веднъж годишно. Топли прегръдки, мили хора, желая ви прекрасен ден и ще се видим след 2 седмици със следващия подкаст епизод на Бъди осъзнат. Намасте!